като трябва България. Чайте с това гриб, всички морази. Вързах си собственото. Дрисло. Ще е Дрисло, като хакна един. Махчета от мен. Да. Шей. Че ми писна от тази Дрисла. Само знае да се прави на голяма работа. Надявам се другия път, като отида на училище, малко да стане по-добра. Аз това дете няма да се оправям просто.